положим публично открито основите на едно ново политическо или наречено течение, комитет, това, което ние днес ще направим тук. Да приемем учредителна декларация, да приемем декларацията за членство, да гласува с дигане на ръка. Благодаря. Да, имаше период, когато го правих вътре в една. И аз искам като вълшебна пръчица да се случат нещата. За да променим нещата днес и утре. Като мислим и никога не сравняваме. И за изборите така ще се подготвим. Първо за учредителния конгрес, после за изборите, че да участваме на местните избори, да дадем шанс на хората, които са на подкрепа.